Анджела Фелисиано се включва от студиото на Bloomberg в Лондон, за да ни каже как е търговията на европейските пазари. Здравей, Анджела! Здравейте от Лондон! Виждаме, че европейските акции са разнопосочни тази сутрин, след като тръгнаха към негативна територия, когато Кремъл поля със студена вода. Съобщенията за напредък в мирните преговори за Украина, това добавя още тревога към перспективата за икономически ръст, след като Фед започна кампания срещу инфлацията. Сток 600 е с 0,3% повишение. Той обърна първоначалните ръстове, но все пак остава на зелена територия, водена от енергийния и имотния сектор, а автопроизводителите и банките се понижиха. DAX е с 0,4% спад. Френския CAC 40 е с 0,3% надолу. При отделните акции Ocado се понижи, след като онлайн супермаркета Joint Venture на Marks & Spencer предупреди, че ръста на приходите тази година може да остане под очакванията. ThyssenKrupp се понижи, след като обяви, че планираното отделяне на стоматодобивните операции не е сигурно заради войната в Украина. Към предстоящото отваряне на Wall Street, контрактите върху S&P 500 с 0,3% спад и фьючерсите върху технологичния NASDAQ 100 са с 0,4% спад. Американските държавни облигации поскъпват. Част от кривата на облигациите е спреда между доходността на 10 и 5 годишните облигации, се обърна за пръв път от март 2020, което обикновено е признак, който кара инвеститорите да очакват икономически трудности. Доходността по 10 годишните облигации се понижи с 8 базисни пункта до 2,11%. Долара е стабилна, йената кръжи около 6 годишно дъно. Бърза проверка на суровините, WTI спря 3-дневния спад и се насочва към 100 долара за барел. Европейските цени на природния газ се повишиха, след като руските доставки по тръбопроводите до Германия намаляха и това засили опасенията на трейдерите за потенциални смущения заради войната в Украина. Какво предстои? Днес вниманието е към Bank of England за монетарната политика. На това заседание Централната банка се очаква да повиши лихвите, като ги върне на предпандемични нива.